Бях само на 9. Обичах Шрек толкова много. Имах цялата колекция филми и фигурки. Молех се на Шрек всяка нощ, преди сън. Благодарих му за живота, който ми е дал. Шрек е любов, казвах. Шрек е живот. Баща ми ме чуваше и ме наричаше педал. Знаех, че той просто ревнува за посвещението ми към Шрек. Казах му, че е курва. Той ми удари шамар и ми каза да си лягам. Сега плача и лицето ме боли. Лежа в леглото си и ми е много студено. Усещам как нещо ме докосва. Това е Шрек. Толкова съм щастлив. Той ми прошепва. Това е моето блато. Грабваме с мощните си чудовищни ръце и ме постави на ръцете и на колената ми. Готов съм. Разтварям бузите си за Шрек. Той прониква в мен. Боли много, но го правя за Шрек. Задника ми се раздира. Очите ми се лъзят. Искам да задоволя Шрек. Той реве с гръмогласен вик и запълва задника ми с любов. Баща ми влиза. Шрек го поглежда в очите и казва: чудовището свърши. Шрек си тръгва през прозореца ми. Шрек е любов. Шрек е живот. Чудовището не е свършило. Чудовището няма да свърши. Шрек е любов. Шрек е живот. Yeah.